И здравейте хора, в това видео ще разгледаме един много интересен казус за ето тази анимация на Brawl Stars Animation, аниматор Paint Brawl Stars Now. Много английски, нали вече съм го казал за 1001 път. Мога да го разчитам, не мога и да го превеждам, даже не знам и какво означава. Вече някои думи на английски знам какво означават, не български. Но да, чакайте, че сега се чуда какво да пуска. Ето. Така, тук виждаме Спраут, Бони, Гейл, Джаки. Вие доволни ли сте? Това ме стресна. Вие доволни ли сте от новия Brawl Pass? Аз съм го минал. Не е целия, 11 ниво съм. Така, тук виждаме Ханк. Майко. Това ми скефи. Виждаме Кленси, Кланчи. Просто в TikTok писаха Кленчи, Кланчи и Джуанчи, Джуан, да. И Отис. Добре. Но това не е важният казус, така че... Анимацията е 57 минути, какво да очаквате, чете да намаля. Та после ще увелича, защото е много важно да чуете това. Paint Brawl Stars Start. Ето тук започва всичко. Чухте ли, хора? Чухте. Чухте ли? Където каза това е Спонж Боб. И Бикини Ботъм. Имаше една гигантска котва. Хора, това е Бикини Ботъм. Чакайте, вие да ме виждате, защото сме. Това е, което видяхте в края на анимацията, да. Това е Бикини Ботъм, гигантската котва. По-напред в анимацията беше и някаква табела в пояс и някакви къщи. Това е Бикини Ботъм. То село ли е, град ли се води Бикини Ботъм? Сета. Там са си измислили анимацията. Чухме смекът на Спонж Боб, което означава, че ще има герои. Един или два. Предполагам един или два, пък камо ли пък три. Това същия брото, колко герои имаш? Бери Кланч. Значи един ще. Значи един герой, който или ще е подобен на Спонж Боб до някъде, или просто ще е като самия Спонж Боб, но няма да е подобен. Как да ви го кажа? Искам да ви го кажа по... В смисъл, герой ще е подобен на Спонж Боб, или атаката му ще е подобен. Две различни са. Или герой ще изглежда като него, или по атаката. Не съм виждал Спонж Боб да се бие, така че... Да, беше се облякал като Сирена Мен и Ропанчо и те се биха там... Не знам, това ли атаката ще е бургери? Не се знае. В септември ще има апдейт. Ще има 6 нови хайперчарджи, отколкото знам, на Ханк. И на още 5 героя, но не съм сигурен. Гледах в TikTok, че всички разправят за апдейта. Знам, че ще има Ханк, Бони и кой друг. Не мога да си спомням. Нов герой, нови хайперчарджове, нови скинове. Щом ще е свързано с Спонж Боб темата. Дали уж Brawl Stars ще да има нещо с Subway Surf, но така ни подлъгаха сега с Спонж Боб. То в анимацията даже и се видя, че е с това.
така. Карта едва ли ще има мап. Някакви нови леки промени по играта могат да сложат и това е. Друго не мога, аз не работя с броутолки, не мога ви дам информация, но според мен залагам на един герой, хайперчарджове, скинове и някакви там леки промени ще сложат в играта. И да, и това е хора. Благодаря, че бяхте с мен. Ако се окаже, че съм прав, напишете ми в TikTok какво искате да направя за вас, защото аз не се сещам, ако се окажа прав. Не много се сещам, ако съм прав. Ама няма да е някакво трудно предизвикателство, ако съм прав. Но сега ако се чуда тук какво предизвикателство да ви измисля лесно. Добре, хайде ще свършвам видеото. Чао!